Така че нека да преминем направо към същността. Нека ви покажа индикатора. Намирам се в TRADINZVIEW, отидете на индикатори и потърсете Institutional Volume Flow от Big Beluga. Добавете го към графиката, защото този индикатор може да ви помогне да намерите къде пазарът действително прави бизнес, а това означава ключови нива, които могат да имат значение за влизания, поставяне на стоп загуба и цели за печалба. Този индикатор е много интересен, защото не е нормален профил на обем. Един нормален профил на обем обикновено взема един фиксиран диапазон на ретроспекция и изгражда профила в тази област. Този прави нещо по-умно. Той изгражда профила въз основа на избран сегмент от по-висока времева рамка. Това означава, че вместо да третира всички скорошни ценови действия като един блок, той разделя графиката на смислени периоди и ви дава отделна структура на обема за всеки един. В началото може да изглежда малко объркващо, но след като разберете логиката, става много полезен. В момента, например, ако сте на часов график и разделителната способност на сегмента е настроена на една седмица, графиката се разделя на седмични сегменти. Това означава, че всяка седмица става свой собствен отделен блок. Когато една седмица приключи, профилът за тази седмица се замразява. Той спира да се променя. След това започва новата седмица и индикаторът започва да изгражда нов профил за текущата седмица. Така че винаги имате фиксирани исторически профили от предишни сегменти и един жив профил за текущия сегмент, който продължава да се актуализира, когато пристигат нови свещи. Това е първото нещо, което прави този индикатор полезен. Той запазва по старата структура като референция, но също така се адаптира към текущото състояние на пазара. Сега нека поговорим за това, което виждате във всеки сегмент. Първо, индикаторът проследява най-високия връх и най-ниското дъно на сегмента. В текущия сегмент тези нива са динамични, защото сегментът все още се изгражда. В предишните сегменти тези нива са фиксирани, защото седмицата, денят или месецът вече са приключили. Така че ако сегментът е седмичен, зелената линия показва най-високия връх на седмицата досега, а синята линия показва най-ниското дъно на седмицата досега. Индикаторът също така показва пътя на тези нива, за да можете да видите как се е развил диапазонът по време на сегмента. След това имате и сива линия в средата. Това е средната точка между най-високия връх и най-ниското дъно на сегмента. С прости думи, това е средната стойност на диапазона на сегмента и можете да я третирате като балансова точка или справедлива стойност на този сегмент. Така че ако текущата цена е над тази средна точка, тогава цената се търгува над средния диапазон на този сегмент. Ако цената е под нея, тогава цената се търгува под тази средна стойност. Сега да стигнем до основната част, която е самият профил на обема. Във всеки сегмент, пълният ценови диапазон е разделен на равни кошчета. По подразбиране е настроен на 50. Това означава, че диапазонът на сегмента е разделен на 50 малки ценови зони. След това индикаторът натрупва търгувания обем във всяка една от тези зони. Така че всяка хоризонтална лента, която виждате, показва колко обем се е случил в този конкретен ценови диапазон. Това е ключовата идея. Колкото по-голяма е хоризонталната лента, толкова повече бизнес е направил пазарът на тази цена. И лентата с най-висок общ обем е отбелязана различно. Това ниво се нарича точка на контрол или POC. Това е едно от най-важните нива в целия индикатор. Причината е проста. Ако една ценова зона има най-голямо количество натрупан обем, това означава, че пазарът е проявил сериозен интерес там. Купувачите и продавачите са били много активни там. Ето защо POC често по-късно се превръща във важно ниво на подкрепа или съпротива. И този индикатор прави нещо още по-добро. Той не само ви показва текущия POC. Той също така проследява как POC се е движил, докато сегментът се е развивал. Това показват оранжевите точки. Така например, в началото на седмицата POC може да е започнал по-високо, след това да е паднал по-ниско, докато повече обем се е натрупал в друга ценова зона, и след това да е останал там до настоящия момент. Имате чувството, че всички около вас се възползват от изкуствения интелект, но нямате представа откъде да започнете. Не чакайте повече, започнете още днес. Нашият безплатен бот за търговия е лесен за използване,
задвижване от изкуствен интелект и може да ви донесе до 1% печалба всеки ден. Към него вече са се присъединили над 50 000 членове. Кликнете върху връзката подолу сега, за да получите безплатен достъп. Това е вашият шанс да използвате силата на изкуствения интелект и да направите крачка към финансов подем. Това ви дава по-добра представа къде основната зона на интерес на пазара се е изместила с времето. Сега помислете колко полезно може да бъде това. Ако текущата цена се върне към POC, има голям шанс да видите реакция там. Цената може да спре там. Може да отскочи оттам. Може да бъде отхвърлена оттам. Или ако я пробие, същото това ниво може да стане зона за повторно тестване. Така че POC не е просто визуална линия. Това е ниво, което наистина може да помогне с планирането на сделката. Например, ако вашата стратегия ви дава настройка за покупка близо до POC и общият контекст подкрепя сделката, тогава тази настройка става по-интересна, защото цената се приближава към ниво, където вече се е случила силна пазарна активност преди. Това означава, че нивото може да действа като подкрепа. Същата логика работи и за сделки за продажба. Ако цената се приближава към POC отдолу, това ниво може да действа като съпротива. Това също помага с поставянето на стоп загуба. Ако купувате от зона на POC, поставянето на стопа леко под тази зона може да има смисъл, защото ако цената загуби ясно това ниво, тогава идеята за подкрепа е по-слаба. А за целите за печалба, ако друго важно POC ниво е пред цената, това може да стане естествено място, където движението може да се забави или да реагира. Сега има друг визуален детайл тук, който има значение. Когато профилът на обема е над средната точка, профилът се показва в зелено. Когато е под средната точка, се показва в синьо. Това ви дава бърза визуална представа дали тежката активност се случва над или под балансовата област на сегмента. И след това имате и осветените фонови зони. Това са периодите от време, в които обемът е бил значително висок в сравнение с нормалното. Индикаторът използва логика на средна стойност и стандартно отклонение, за да идентифицира тези периоди. Така че докато профилът на обема ви показва обем вертикално по ценови диапазон, тези осветени области ви показват обем хоризонтално по време. Това означава, че сега знаете не само къде се е концентрирал обемът по цена, но и кога необичайно силна активност е навлязла на пазара. Това е много важна разлика. Профилът на обема ви казва кои ценови зони са имали значение. Осветеният фон ви казва кои периоди от време са имали значение. И когато комбинирате и двете, получавате много по-ясна представа за това как се е държал пазарът по време на този сегмент. Например, ако видите осветен период на обем и след това цената изгради силен POC около определена зона, това ви казва, че пазарът е бил много активен там както в цена, така и във време. Това е точно типът област, на която трейдерите трябва да обърнат внимание. Сега нека поговорим как да изберем разделителната способност на сегмента, защото това е голяма част от правилното използване на този индикатор. Ако сте swing трейдър, тогава използването на една седмица като разделителна способност на сегмента има много смисъл. По този начин всяка седмица става своя собствена структура и оставате в крак с променящото се седмично настроение. Ако сте по-скоро позиционен трейдър и работите на по-високи времеви рамки като дневната графика, тогава използването на един месец може да бъде по-полезно, защото се интересувате повече от по-широката структура. И ако сте дейтрейдър или скалпер, тогава един ден обикновено е по-добрият избор. Защото ако търгувате на нещо като 5-минутна графика, тогава използването на седмичен сегмент обикновено е твърде широко за това, от което се нуждаете. Като краткосрочен трейдър, вие сте много по-фокусирани върху диапазона на текущия ден, текущия дневен POC, текущия дневен връх и дъно и нивата от предишния ден. Така че за търговия на ниски времеви рамки, дневната сегментация има много повече практически смисъл. Това е за този път. Ако имате въпроси, оставете ги в коментарите и ще отговоря възможно най-скоро. А ако все още не сте се абонирали, абонирайте се за канала и включете камбаната, за да не пропуснете следващите видеа. Ще се видим в следващото и успех в търговията!